През последните три хилядолетия от лицето на Земята изчезват стотици племена и народи, избити или погълнати от по-силни от тях. Много от мощните нации обаче също последваха съдбата на слабите, независимо от своята военна сила и мъжество или от жестокостта, с която побеждават и поробват. Сред тях са траки, македони, хуни, алани, готи, римляни, лангобарди, тевтонци, франки, хазари, авари, печенеги, кумани, татаро-монголи, османлии. Ние, българите, оцеляхме. Оцеляхме с нашия морал на честа, защитен от желязна воинска дисциплина и умения за бой на целия народ. Мъже и жени, млади и стари, под ръководството на силни и достойни владетели. Средновековният хронист казва за нас: някога българите бяха най-справедливият народ на земята. Крепостите се присъединяваха към тях доброволно. Дългата военна хроника на българската войска включва победи над всички именити в миналото или днешни военни колоси. Българите разбиват 15-хилядна римска войска в Тракия. Кан Аспарух сразява император Константин IV в Онгала. Кан Тервел разгромява император Юстиниан II при Анхиал. Кан Кардам смазва император Константин VI при Маркели, Карнобат. Кан Крум пленява и обезглавява за назидание император Никифор I. Кан Крум разгромява император Михаил I. Кан Пресиян разгромява римляните при Филипи. Цар Симеон Велики громи ромеите при Булгарофигон на река Ахелой и при Пиги в околностите на Константинопол. Българската войска под предводителството на царете Роман, Арон и Самуил нанася страшно поражение на император Василий II при Траянови врата. Самият император оцелява по чудо. Царете Асен и Петър почти напълно унищожават армията на император Исак II Ангел при Тревненския проход. Цар Йоан Асен II громи епирския деспот Теодор Комнин. Цар Ивайло унищожава 10-хилядна ромейска войска при Девня. Цар Теодор Светослав громи римляните при Скафида, Бургаско. Цар Иван Александър побеждава император Андроник III Палеолог при Русокастро. Воинствените готи нямат по-страшен противник от българите в източна и централна Европа. Хазарите, роботърговци, не успяват да превземат българските царства на Дунав и на Волга. Смазани са от обединените българи и руси. Аварите, робовладелци, са унищожени от обединените българи и франки в централна Европа. Печенегите и куманите са военно победени и политически приобщени в рамките на българската империя. Арабите са решително разгромени и отблъснати от Кан Тервел в периода 713-718 година на подстъпите към Европа. Маджарите са победени решително от цар Симеон в 896 година при Южен Бук, днешна Украина, след което са изселени в Централна Европа, за да основат своето кралство. Татаро-монголите са били считани за непобедими до срещата им с българите на Волга през 1223 година. Латинските рицари са разгромявани многократно от царете Калоян и Борил. Пленен е император Балдуин I. Руснаците са побеждавани от българите многократно през средновековието на река Волга и река Дунав, както и през 20 век по време на Първата световна война. Османците са побеждавани от владетелите Иван Шишман, Йоан Асен и Михаил Асен. Разгромявани са многократно по време на Балканските войни през 20 век. Французи и англичани са разгромени в решителните битки на Дойранската операция през 1917. Германците са побеждавани многократно през средновековието и по време на Втората световна война. Трудно е да споменем всички военни поражения на сърби, гърци, румънци, които се нахвърляха да ръфат части от тялото на майка България, разтерзана от великите сили след отхвърляне на османското владичество. Възраждането на българския воински дух наричаме Шипченска епопея. Там и тогава българинът припомни на света кои сме били и кои ще бъдем. Българските войни показаха какво означава родолюбие, издържливост, жертвоготовност за свобода до фанатизъм. Ще напомним думите на Александър Милеран в
френският министър на войната по време на Балканските войни. Дайте ми една 100-хилядна българска армия и аз мога да изляза срещу всяка армия на света. По време на парада на ветераните от Първата световна война в Лондон, командващият генерал Милн заповядва свеждане на британските бойни знамена пред преминаващия генерал Владимир Вазов, героят от Дойран. Нашата българска войска дава своя изключителен принос за разгрома на нацизма. Под знамената на армията ни са обединени 510 000 войници. С цената на няколко десетки хиляди убити и ранени в състава на Трети украински фронт са осъществени редица победоносни операции на територията на Кралство Югославия, Унгария и Австрия. Нишката настъпателна операция, Страцинско-Куманската настъпателна операция, Брегалнишко-Струмишката настъпателна операция, Косовската настъпателна операция, Дравската отбранителна операция, Мурската настъпателна операция, операцията срещу защитната линия Маргит, Чаковецката отбранителна операция. На Червения площад в Москва се провежда първия парад на победата. Сред 35 000 съветски военнослужащи е генерал Владимир Стойчев, командващ победоносната българска армия. Подписан е Парижкият мирен договор. България излиза от Втората световна война полупобедена. Благодарение на Хитлер си връщаме Южна Добруджа. Благодарение на Сталин не се реализира заканата на Чърчил да бъдем ликвидирани териториално-политически. Светът бързо се променя. Старите колониални империи са обезпокоени от раждането на нова социална система, която се бори срещу социалния грабеж, експлоатацията на чуждите природни богатства, подчиняването на пазарите за собствена изгода. Крехко роденото съюзничество срещу нацизма бързо е погребано зад желязната завеса. Социализмът е дамгосан като чумата на века. А отговорът е: империализмът е душителят на народите. Отново се раждат два фронта и противостоящи армии. Сключва се Северноатлантическия договор НАТО и до днес най-големият военен съюз от държави в света. 6 години по-късно е създаден противостоящият Варшавски договор. Българската войска винаги е била сред водещите в Европа, що се отнася до боен дух, дисциплина и воински качества. Но въпреки това, до средата на 20 век тя не е първокласна военна сила. Тя е зависима от чуждо въоръжение, германско или съветско. Такава армия не може да има значение на самостоятелен военен фактор. Българската държава е изправена пред тежко изпитание. От една страна битката е да се преодолее изключителната стопанска изостаналост на родината. Нужни са пътища, мини, ЖП трасета, язовири за електроенергия, металургия, машиностроене, градско, жилищно и социално строителство. Земеделското битие на вчерашния ден не може да бъде гръбнакът на модернизацията на страната. От друга страна, срещу България е организиран мощен южен фронт от държави, членки на НАТО. Средствата на държавата за отбрана, подкрепена и от Съветския съюз, са недостатъчни. Приет е закон за всеобщата военна служба в Народна република България. Българските младежи подлежат на задължителна наборна служба. В началния период се рубува на устарелите представи за необходимостта от многобройна наборна армия. Броят на въоръжените сили на България нараства до 242 000 души. Механизацията на войските бавно се повишава. Започва периодът на взривно развитие на модернизираното българско общество и на неговата армия. Главната особеност на развитието на сухопътните войски след Втората световна война, това е, че те се развиват в мирен период. Те не влизат във война, както предишните, преди 1945 година, и не могат да показват във войната своите способности. Анализите, които ние прилагаме за оценка на боеспособността на войските, ни дават достатъчно основание да направим преценка какъв вид сухопътни войски сме създали, с каква мощ и какви способности за изпълнение на задачите, които им диктуват тогава законите на страната и конституцията на страната. Този анализ показва, че те се поддържат на нивото на водещите армии в света, и това не е само наша оценка, а това е и оценка на западни специалисти, които са присъствали на учения с участието на български войски.
Сухопътните войски поемат над 70% от отбраната на страната, но това на практика означава, че през цялото време числеността на сухопътните войски се е движила от 54 000 души някъде до 110-111 000 души през 70-те години. И към края на 80-те години вече достига някъде до около 56-58 000 души. За военно време обаче сухопътните войски развръщат фронт. Фронтово командване от командването на сухопътните войски, което налага огромно напрежение при провеждането на мобилизацията. Армията достига до 600 000 души. Цялата територия на страната, като започнете от Югославия тогава до Черно море, са границите на фронтовата отбранителна операция. Съставът на фронта обикновено включва 3 общовойскови армии, 17 до 19 общовойскови съединения, от които 5 танкови. Смесен авиационен корпус и фронтови комплект от родови и специалните войски. Сухопътните войски развършват всички видове и родове войски, които са необходими за съвременните бойни действия. На въоръжение се намират към 70 пускови установки на фронтовото командване, оперативно-тактически и тактически ракети, над 2200 танка, над 3000 оръдия и минохвъргачки с калибър над 100 мм, 2000 до 2400 противотанкови средства и над 2400 зенитни средства. Фронтовото командване, фронтът, изграждаше силна противотанкова и противовъздушна отбрана. Успехите не са случайни, а напълно закономерни. Българската отбранителна промишленост развива производства на най-модерна по световни стандарти отбранителна техника. За собствено ползване, за съюзниците от Варшавския договор, за износ в трети страни. Това са многобройните машини в различни модификации на комбината Бета Червен бряг. Върху наглед класическите бойни машини са монтирани супермодерни прицели за дневна и нощна стрелба. Лазерни прицели с далекобойност 20 км българско производство. Такива средства в онзи момент няма в натовските армии. Нови артилерийски противотанкови системи и такива народовите и специалните войски увеличават ударната мощ на дивизиите по въоръженост повече от 30 пъти. По огневия залп 8 пъти, по маневреност 7 пъти в сравнение с 1939 година. Видно е тогава тоталното превъзходство на българските дивизии в ракетно въоръжение, способно за нанасяне на ядрени удари с противотанково и зенитно въоръжение и не напразно те са приемани като сериозна сила и от турското командване, и от гръцкото командване. За срок от 5 години се формират 5 танкови бригади и 12 танкови полка в дивизиите. За кратко време се извършва тотално превъоръжаване на танковите войски. Закупуват се над 1550 танка П-34-85, повече отколкото всички съседни страни взети заедно. За период от 40 години до средата на 80-те години количеството на танковете надхвърля 3750. И след съкращенията по ДОСе остават 2700 през 1990 година, от тях 1500 близо са сухопътните войски. По времето на социалистическия период се сменят 4 типа танкове. 5 превъоръжавания с едната модернизация на Т-55, докато се стигне до Т-72, който се е считал тогава за най-добрия танк през 80-те години. Плановете обаче предвиждаха до 2000-та година да смени целият танков парк с танково от последно поколение. За 10 години огневият залп на една българска мотострелкова дивизия и танкова бригада нараства повече от 8 пъти. Връх в развитието на танковите войски е участието им в коалиционните учения Съюз 82 и Съюз 84, където правят силно впечатление на ръководствата на братските армии и на западните наблюдатели.
Пълзящият концентриран в тесен участък артилерийски огън, или така наречения артилерийски вал, като средство за унищожаване на защитните съоръжения на противника или като защитна завеса за пехотата, се използва за пръв път от българското командване при превземането на Одринската крепост. След това се използва от армиите на Западния фронт по време на Първата световна война. Втората световна война показва нарасналата роля на въоръжението и бойната техника спрямо човешкия фактор. Например, в края на войната войските нарастват по брой два пъти, а броят на оръдията и минохвъргачките от 3 до 9 пъти. Силите на нашата артилерия са обединени в 150 артилерийски дивизиона и 200 минохвъргачни батареи. Характерно е, че половината от българската артилерия е самоходна и бронирана в изпълнение на концепцията за брониран боен ред при водене на бойните действия. Във военното училище в Шумен е създадено най-голямото в нашата военна история артилерийско формирование – 84-та фронтова артилерийска дивизия в състав от 4 артилерийски бригади и 64-та фронтова противотанкова бригада. Повечето от половината са българско производство – хаубици Гвоздика и 120 мм минохвъргачки Тунджа, реактивни системи за залпов огън Град. Противотанковите системи са над 2300 броя, обединени в 65 дивизиона и 115 противотанкови взвода. 500 от тях са съвременни противотанкови ракетни комплекси Конкурс и Фагот второ и трето поколение. Българската народна армия получи по линия на съюзните отношения с Съветския съюз необходимите ракетни средства, които изравниха силите на нашия Южен фронт, пред превъзхождащия в числено и материално-техническо отношение противник. Какви бяха целите, които трябваше да поразяват ракетните ни войски? Това бяха на първо място средства на противника за ядрено нападение, пунктове за управление на ракетните войски и артилерията, пунктове за управление на авиацията, пристанища, железопътни възли, важни административни центрове на противника и войските му. Ракетните войски на България са създадени през 1960 година с решение на командването на Варшавския договор съвместно с генералните щабове на страните участнички във Варшавския договор. Предложени са две системи за въвеждане на въоръжение в страните членки на Варшавския договор. Оперативно-тактически ракети с далекобойност от 50 до 170 км и тактически ракети с далекобойност до 30 км. Това се налага от факта, че България граничи и е външна граница на Варшавския договор с държавите от НАТО, Гърция и Турция, при които започна внедряването на носители на ядрено оръжие, а освен това и на ракетни войски. Освен това, числеността на турската армия беше около 6 пъти по-голяма, отколкото българската армия, на гръцката армия около 2 пъти. Това налагаше създаване на ответна мощ, която да противостои на нашите вероятни противници. Първите ракетни поделения бяха създадени 1962 година, оперативно-тактически ракети с базиране в Самоков и тактически ракети с базиране в Ямбол. Първият пуск на ракетния комплекс 8К-11 оперативно-тактически ракети е извършен на 28 август 1962 година на полигона на Съветската армия Капустиняр, площадка 71. Пускът е отличен и вечерта в своята емисия Радио Лондон на български език предава, че България от днес вече е ракетна сила. Впоследствие се създават още две ракетни бригади, едната дислоцирана в Карлово, другата в Ямбол. Започва развръщането и на ракетни дивизиони в първоешелонните мотострелкови съединения и танкови бригади. Продължава превъоръжаването на ракетните комплекси в мотострелковите съединения, танковите бригади и към края на 1989 година Българската народна армия разполага с 3 ракетни бригади, с 24 пускови установки и 72 ракетоносителя, оперативно-тактически ракети, скът, 8 пускови установки и 24
ракетоносителна SS-23 и 42 ракетни дивизиона тактически ракети, което представлява една голяма мощ за българската армия и може да се противопостави на нашите вероятни противници, както в огнева мощ, така и териториално. Впоследствие се даде възможност новите комплекси да носят и ядрено оръжие, т.е. ядрени бойни части с мощност от 10 до 50 килотона, което повиши значително военната мощ на българската армия. Ракетните комплекси SS-23, които имат далекобойност до 400 км и много висока точност при стрелбата, отклонение от 50 до 70 метра от точката на целта, имаха на въоръжение, освен конвенционалните ядрени бойни части и касетъчни бойни части. Освен това, комплекса SS-23 разполага с много компактна машина за управление, подготовка и изстрелване на ракетата, като ракетата при своя полет достига височина до 120 км, което е недосегаемо за противоракетните системи на противника, освен това и за противовъздушната отбрана на противника. Другото, което я прави уникална, е това, че тя, освен от земни пунктове за управление, може да се управлява и от космически такива. През 1990 година започна унищожаването на ракетните войски на България. Първи, който посегна на ракетния щит на България, беше министър Димитър Луджев, който със своите неадекватни действия позволи на американската страна да направи инспекция на ракетния комплекс SS-23 в Телиш, което е в пълно противоречие с двустранно подписания договор между България и Съветския съюз. По-нататък действията му бяха продължени от министър Соломон Паси, който на своя глава отиде в Съединените американски щати и заяви, че ние имаме желание да бъдат унищожени ракетните войски, за да бъдем приети в НАТО. Заедно с министъра на отбраната Николай Свинаров посегнаха на всички ракетни комплекси. При една от срещите ми с военния аташе на Съединените американски щати, полковник Бари Шит, той ме попита: „Твин полковник, защо вие посегнахте най-напред на ракетните си войски, преди да ви приемат в НАТО, а другите направиха тъкмо обратното? Приеха ги в НАТО и чак тогава унищожиха ракетните си войски. С своите неадекватни действия за унищожаването на ракетни войски спомогна и българския генералитет. В лицето на генералния щаб на българската армия, генерал Михов, генерал Колев, генерал Маринчев, които със своето бездействие, вместо да защитат ракетните войски, те допринесха за тяхното цялостно унищожаване. Днес остана само един ракетен дивизион. Войсковото разузнаване е основен вид бойно осигуряване, гарантиращо надеждна и разностранна информация за противника, на базата на която се вземат решения от командирите и щабове. Разузнавателният отдел на генералния щаб е преструктуриран в разузнавателно управление на щаба. Неговите главни задачи са да осигурява с информация висшето ръководство на армията и държавата. Военните разузнавачи могат да отчетат забележителни успехи във вербовъчната дейност на чужди граждани, които по идейни съображения работят за България преди 1989 година. Строя на разузнавателните и парашутно-разузнавателните подразделения на сухопътните войски постъпват първите лейтенанти, випускници на специално създадения профил разузнаване на НВУ Васил Левски. В мотострелковите дивизии са сформирани разузнавателни батальони, които могат да водят войсково разузнаване на дълбочина до 50-70 км, УКВ радиоразузнаване на дълбочина 25-30 км, радиотехническо разузнаване на дълбочина до 20-25 км.
Силите за специални операции на българската армия водят своето начало от парашутната рота към въздушните на Негово Величество войски. В този вид структурата съществува до 1951 година. Вече е нужен военен орган, който да води разузнаване в голяма дълбочина на разположението на противника по неговите стратегически обекти. Същият трябва да подготвя и реализира диверсионни операции. Нужна е многократно по-сложна и на високо равнище подготовка на състава. Физическа, езикова, на гръцки и турски, оперативна. Към трите български армии са организирани парашутни роти, а в Пловдив е дислоциран самостоятелен батальон. 120 офицери-парашутисти за първи път в България изпълняват нощен групов скок във вода край Варна от височина 1000 метра от вертолет Ми-4. Настъпва нов етап в развитието на силите за специални операции. Двете парашутни бази са обединени в 68-ми отделен парашутно-разузнавателен полк с два батальона, всеки от които специализиран за операции срещу Турция или Гърция. Оценката, която получават те от чуждите наблюдатели при участието си в ученията «Братство по оръжие» и «Щит 82» е най-висок. Високата боеспособност на Българската народна армия се дължи на изградения мощен военен ресурс, модерно оръжие в достатъчна степен, съвременна материално-техническа и военно-производствена база, високата професионална квалификация на командния състав, твърдата подготовка по специалностите на бойците. Мирновременният състав на армията е над 152 000 души, а мобилизационният капацитет на България тогава, по оценка на ЦРУ, надхвърля 2 милиона и 110 000 мъже. За 40 години в България се въведоха в експлоатация над 2500 завода. Това ще рече 60 завода годишно, или 5 завода ежемесечно. Палитрата на българските успехи има много цветове. В другите епизоди представяме постиженията на България в други отрасли на стопанството, социалната сфера и културата. Те извеждат родината ни в навечерието на 1989 година сред 30-те най-развити държави в света, според статистиката на ООН. Тази документална поредица се посвещава на няколко поколения българи, които вградиха себе си в темелите на модерна България.